от Деймоса е малко мизерно. Те и трите Деймоса са мизерни. О, не, вярно, Деймос 20 Hybrid е най-доброто ниво някога се Не, става. то много е изглеждало. В смисъл, Не, той е окей, аз нямам нищо против, окей, виж сега. Като е фокус, Липса аурата на скеля Деймоса. липсва аурата. да. Няма аура, той просто е добро ниво. Няма intimidation, брат, не те е страх. Като ти гледа. Бе, брат, Кой се 68 на Succubus Circles! GG. No fucking way! Направих 68 на Succubus Circles! Какво? Има ли лист? 69 е ли? Yes! Yes! Какво? Какво? Направих 68! Yes! Какво? Пукна първия даблклик хакер, не си го направил. Сериозно ли бе? Yes! Сериозно? Кирил хак да се купен с ръка, пукна първия Сериозно? даблклик, бъдете го.